Кажи на колко годинки стана, мама? 2? Да. Да. И как духна свещичките? Мама, като каже, че си наказан, къде заставаш? Как се кара, мама? И какво вика? С пръста как вика, мама? Ти си много добре. Ще ти удариш главичка. Айде, прибирай прането. И не си сложил всичко, да не си разреди. Асансьора какво прави? Бучи? Бучи. А жабата? Кажи жабата как прави. Как? Жабата. Жаба, да. Кой ще дойде сега? Тати. Не, баба и дядо, тати е тук. Да. Как даваш целувка? Я покажи целувката. Помахай там на камерата, кажи чао на тати. Кажи чао. Точно така. Много си заед. А тук какво има, я виж? Какво има тук? Папа. Не е папа. Тук какво е това? Папа. Пингвин. Папа. Не е пингвин е това. Айде прибери ги пингвините в парамия.